Здрасти, аз се казвам Ива. Приятно ми е да се запознаем. Здрасти, аз се казвам Ива. Приятно ми е да се запознаем. Здравейте, аз се казвам Ива Георгиева. Приятно ми е да се запознаем. Здравейте, аз се казвам Ива Георгиева. Приятно ми е да се запознаем. Благодаря. Благодаря. Много благодаря. Много благодаря. Няма защо. Няма защо. Моля. Моля. Здрасти. Здрасти. Здравей. Здравей. Добър ден. Добър ден. Добър вечер. Добър вечер. Добро утро. Добро утро. Довиждане. Довиждане. До скоро. До скоро.